Значи това стихотворение за всички онези, които скучават по време на дългите пътища и се чуят какво да правят общо. Стихотворението се казва О Дирла. Дирла, дирла, дирла дада. О дирлада, дирладе. Да дирлада, дирла, дерла, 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 о дирле. Дирла, дерла, додорлида, ли дирлада, дирла дида. Да дарлида, дида, дерла, дерла се повтаря два пъти, за да може да разберат точно за какво става въпрос. О дирлада, дирладе. Значи тук лирическият герой изпада в едно друго така някакво състояние, не знам точно как да го опиша, но вие ще разберете след като продължа. Ли дирлада, дурладада, дадарлида, дерладада, дарла, дарла, оди дарла, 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 де. Дарла явно е девойката, по която е адресирала цялото това нещо. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи.